Нашето или друго? И Криси го бе. Ние сме на втор. И сега зек... Кога бе пъти си ме гледал пъти мен? Кога съм те гледал и в квартиру, и в бихи, и в бихи. Е, ти кача, не се ли чудил бе? А? Просто така, хай Дино! Право иди! Това беше рисково. Айде! Айде! Биве! Следвачката! Ай, Крисо! Ай, Крисо! Ей, браво, бе! Не, два, три, рофи, ай, Ланчо. Браво. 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 Ай, Ланчо. Браво. Браво. Ай, Ланчо. Браво. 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 Не е сада, не е сада. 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 Не е Двама от гол майсторите вече ги познах. Ами резултат ги познаеш. Ай бе. Браво бе. Ай бе. Браво бе. Я. Оле, бе, прикладно само се напърваш на гутър. Баш га? Браво бе.
Е, това да беше гол, ги беше сигурно. Пас, пас, дай му да вкара да се. Дай на Тонко това. Ай, Тано. Мавче, браво. Браво, Тано. Пас, пас, дай му да вкара да се. Ай, Тано. Мавче, браво. Браво, Тано. Ай, Тано. Мавче, браво. Браво, Тано. Ай, Тано. Мавче, браво! Браво, Тано! Браво, Гошко! Охо! Това беше много добро! Дай, дай, дай! Ние повече няма това да чакаме.